А ако има коли, пречещи на Добрич, Divar, i oynasana oyna, ça ça ça. Güneyi salla, pat pat pat. Oynasana oyna, ça ça ça. Güneyi salla, pat pat pat. Haydi bütün eller havaya, havaya demodisi, buraya sizlere, şapaya oynamaya. Haydi bütün eller havaya, havaya demodisi, buraya sizlere, şapaya oynamaya.
Извинете на младожетника. Оркестъра, да. Оркестъра няма да играе. Утре. У ваше, каквото искате. Каквото ви искате, айде. Чекай да ръкая. Видим това дай на там си преди шоуто. Айде. Там си преди шоуто. Бахайте назаде. Следвате. Иди на ръка. Айде сега. Продължавайте. Шоу! Живейте се! Ако обичат колите малко да отдръпнат, че не може да излязат хората. От меко специално за всички момчета от Върно. Стоп! Efendim, Alo, neredesin? Ne yapıyorsun? klip çekiyoruz. Sana bir şey sormak istiyorum. Söyle, dinliyorum. Ben aşık oldum. Kime? Sana. Kara gözlüm sevdalanmış. Kime dedim, yar sana dedi. Sabaha dek uyumamış. Niye dedim, sorma dedi. Kara gözlüm sevdalanmış. Kime dedim, yar sana dedi. Sabaha dek uyumamış. Niye dedim, sorma dedi. Gül kokuyor gerdanımda. Beni görmüş rüyasında. İki kalın arası. Този Фейсбук изгоря, ма къде си аз да ти вярвам, ама този Фейсбук май само ма изгоря. Обещания много, ще се видим, то вече 40 минути мина откакто те чака. Изгоря ма този Фейсбук, какво ще правя и аз не знам. Трябва да чакам. Искам, ще чакам. А този Фейсбук те прави понякога.
Yaktı beni bu Facebook, yaktı. Of, çaresiz başım. Ama kak, treba da čekam. Ама аз тъй си знаех от началото, че на Фейсбука не трябва да имам доверие. Оф, Гюлер. И телефона си ми вдига, звъня. Вероятно ме е излъгала. Ама тъй става, като се доверява човек на Фейсбук. Оф. Kara gözlüm sevdalanmış. Къде си? Цял час да чакам, мощика няма. Те закъснява, цял час да чакам човек на един телефон може да звъни, колко пъти ти звъня. Притеснявам се. Еми да се запознаем официално, аз съм Кемал. Kime dedim yar sana Сега на живо е dedim. съвсем друго. Sabaha dek uyumamış. Niye dedim sorma dedim. Gül kokuyor gerdanımda. Beni görmüş rüyasında. İki kolun arasında. Ölem dedim yapma dedi, yapma dedi. Dünyanın bir sonu var, iyisi var, kötüsü var. Kara gözlüm, ölesim var. İnadın olan yaşa dedi, yaşa dedi. Dünyanın bir sonu var, iyisi var, kötüsü var. Kara gözlüm, ölesim var. İnadın alan, yaşa dedi, yaşa. Да си помислим, да поговорим по-сериозно, за по-сериозни неща за напред. Ако станат нещата, бих желал с теб да станем семейство, стига и ти да искаш. Но ти мълчиш, нищо не казваш. Това какво ще рече? Това ще рече, че искам и аз. Нека да се поразкараме. Havasından suyundan aşk damlayan yarim var gül renginde. Dünyaları verseler kâr etmez, olmaz ki sen denginde. Havasından suyundan aşk damlayan yarim var gül renginde. Dünyaları verseler kâr etmez, olmaz ki sen denginde. Aşkıdır ruhumda yankılanan, duyduğum her seste. O can ki sevdası sonsuzumdur, aldığım her nefeste. Son aşkım, ilk yarim, can bildim, vefalı sevdiğimsin. Бих се радвал да станем с теб семейство. Аз го имам познание. И аз бих се радвала да стане нещо сериозно между нас. Много жена напред. Да се създадем едно семейство. Разбери, че просто цяла нощ гледам твоите снимки, на компютъра ги имам, на телефона ги имам. Не излизаш от ума ми, разбираш ли? Не излизаш от ума ми. Къде ще го обясня? Влези в сърцето ми, не мога да заспа вечер. Бабе, постоянно си в ума ми, разбираш ли? Постоянно. Няма и
Няма и секунда, през която не мисля за тебе. Влезе в ума ми, нито ям, нито пия. Разбери, по цял ден, по цяла нощ само мисля за тебе. Бих искал да станем семейство. Разбира се, с твоето съгласие. Аз съм съгласна. Искам да се омъжиш за мен. Помисли си добре. Обясни как стоят нещата. Son aşkım ilk yarim can bildim Vefalı sevdiğimsin Derdimi derdinle Ben vardı. Защото да се притесняваш, бяхме се, запознахме се. Просто виж, искам да ти кажа, нека да се не напускаш на масичката. Искам нещо много важно да ти кажа. Добре. Виж, с мен ли си или не си с мен, аз искам да бъда заедно с теб. Искам да станеш моя съпруга. С мен ли си или не си с мен? Много се радвам на този твой разговор и повярвай ми, ще те направя най-щастливата жена.